Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще се разходим по пътищата и кръстопътища български, за да положим поредната тухличка в разбирането, че българите в чужбина и българите тук в България сме едно цяло, сме част от голямата световната България и че както България има нужда от всички свои чада зад граница, така и те имат нужда от България. Днес на третата седмица след Възкресението Христово, със сигурност знаете, че 40 дни след Великден православните християни все още се поздравяват с Христос Воскресе. И това е един хубав повод да поговорим за духовния аспект на българското. Какво имам предвид? За ролята на църквата, за ролята на нашата православна християнска вяра в запазването на българското, в запазването на българското през вековете и в запазването на българското днес, но далеч от България. Нещо повече в днешното издание на Облаче Лебяло. Ще си припомним, че по време на Възраждането двата основни стълпа, двете основни опори на българщината са били училището и църквата, или както простичко е казал народът, даскала и попа. Днес, 200 години след Възраждането, има ново възраждане в това разбиране. И това възраждане идва от българското учителство зад граница. Ставало е дума и в други издания на Облаче Лебяло, но днес имаме конкретен повод да поговорим за това как българското учителство зад граница, което преди 10 години се обедини в Асоциация на българските училища в чужбина, намери път и успя да привлече за свой съмишленик Българската православна църква и отново съедини воедино, както се казва, училището и църквата. Поводът, конкретният повод обаче за този разговор е едно уникално пътуване, наситено с много емоции и духовност, пътуване на български училища от различни краища на света по светите земи. За да поговорим за това, за да ни разкажат за това уникално преживяване, съм поканила попа и даскала. Всъщност. Казвам го на шега, казвам добре дошли на Адриана Любенова, Ади, която е член на управителния съвет на Асоциацията на българските училища в чужбина и е преподавател в Духовната академия в Пловдивския университет, Паисий Хилендарски, но в катедрата по богословие. Теология, да. Тоест ти си в случая попа. С теб ще говорим за духовната страна на нещата. А Кети Генчева, която редовните зрители на Облаче Лебяло познават, тя вече е гостувала и е приятел на Облаче Лебяло и е мой приятел също така. Кети ще представлява даскалите, защото Кети е учител. Бивши учители няма. Нали така? Учителят винаги е учител. Кети никога не е била учител в чужбина. Тя винаги се е била учител в България, но много е помагала в чужбина. И всъщност е едно олицетворение на това, че няма българи в чужбина и българи в България. Ние сме си българи, трябва да се подкрепяме. Казвам ви добре дошли. И преди да разкажем за самото пътуване от самото му начало, от организацията, буквално с две думи за емоцията, която вече може би е изкристализирала така, след като сте се върнали, след като вече известно време сте си тук. Не мисля, че това е нещо, което някога изобщо може да кристализира. Като усещане е нещо, което на друго място не можеш да получиш. Такова и вдъхновение, и разбиране, и един ли или по някакъв начин просто просвещение на ума ти, прочистване на душата ти. Това беше неповторимо изживяване. Кети? Да, аз в унисон с това, което каза Ади, неповторимо, то просто не може, само може да се почувства. И аз пожелавам на всички да посетят тези свети места, защото да, в новите учебни програми има в 9-ти клас включен раздел за Библията, но за само учителят, който е посетил тези места, може да по-вдъхновено да разкаже на учениците си така, както го е правил и Христос на своите ученици.
неузнаваемо. Просто това не може да се разкаже, сам може да се почувства. Одухотворени, възродени, се върнахме всички от тези святи места. Но ние все пак в рамките на това малко време, което имаме ефирно, ще се опитаме да предадем емоцията. Ади, искам да те помоля да кажеш така като професионалист, какво наричаме свети места? Свети земи, както съм кръстила предаването. Да, светите земи, това са местата, и в които всъщност се развивали много от библейските сюжети, които днес познаваме, и това са местата, по които Исус Христос е живял, проповядвал, извършвал своите чудеса. И това са местата, по които нашите прадеди са ходили на хаджилък всъщност. Може би това ще е по-понятно така за една голяма част от нашите зрители, може би най-вече в Бесарабия, Кити. Защото там го знаят така. И за това трябва да се обръщаме с хаджи Кети. Защото хаджи винаги върви пред първото име, а не пред фамилията. Ако баща ти е бил хаджи, тогава върви с фамилията ти. Но ако ти си ходил, значи е хаджи. Да. И се слага пред първото име. А как се предава? Ние малко изпреварихме нещата. Ами, по принцип, винаги пътуването е било и скъпо, и опасно в повечето случаи, защото се минава през региони, в които сигурността не е била достатъчна. И затова, когато ако ти отидеш, нали, ставаш хаджи Петър, да речем, синът ти става хаджи Петров. Защото това е нещо, което не всеки е можел да направи. И хората, които са били хаджи, са били на уважение. Да, защото това се казва, той е ходил до Божий гроб. Да. Това е било подвиг. И то подвиг в християнския смисъл. Това е било подвиг, и това смисъл. Е и вид преклонение. Преклонение, да. А сега, преди да ви дам думата на вас за по-подробно, искам да дадем думата всъщност на идеолога на това пътуване. И това е друга наша приятелка. Това е Петя Цанева, основателят на вече веригата български училища Свети Иван Рилски в Мадрид и член на управителния съвет също така на асоциацията. Няма да казвам повече. Останалото тя ще го разкаже в краткото интервю, което имаме, за което искрено ти благодаря на тебе, както и за всички видеоматериали, които ще видим в това предаване, защото иначе нямаше да може да предадем емоцията. И така, нека да чуем Петя Цанева. Казвам се Петя Цанева. Председател съм на Асоциация Балкан, Мадрид, Испания, към която има 4 училища. Заместник-председател съм на Асоциацията на българските училища в чужбина. Идеята не е нова, ние принципно решихме да покажем на, не знам ясно, на всички останали, че е добре църквата и образованието да върват ръка за ръка. И още преди 3 години, когато правихме поклонение на гроба на Свети Кирил в Рим, и тогава беше една случайна среща с митрополит Антоний, който е западно и централно европейския наш митрополит, и оттам стана връзката, започнахме да го каним на всички наши събития, да пренесем срещите си от София в няколко български манастира, и бяхме решили, че не сме правили нищо в Азия, и така решихме да го направим този път, и така ни се казва и среща на училищата в Близкия изток и поклонение по светите места, като съчетаем също тази линия, която сме започнали от преди 3 години с поклонението на гроба на Кирил, и смятаме, че това е полезно както за нас участниците, така и за отзивите след самото събитие, което го осъществяваме.
Петя, както винаги, е скромна. Всъщност, зад тези спокойни и премерени думи е един огромен ентусиазъм, който знаем, с който тя прави всичко. И така беше взето решение тази годишната среща да бъде в Близкия изток, в Израел. Посреща ви Рина Бакалова. Ние също ще я видим. Какво включваше програмата? Колко дни бяхте там и какво успяхте да видите, освен че се срещнахте помежду си? Ами, всъщност ние успяхме да се събереме от доста места. Всъщност бяхме от 14 различни училища, от 8 различни държави, от всички континенти. И всъщност самото събиране продължи, беше в рамките на 2 дни, тъй като полети имаше и от Щатите, и от Китай. Успяхме да събереме много неща. Програмата беше много натоварена от сутрин до вечер. Посетихме, ще карам хронологично с живота на Исус Христос. Пети, Кети, ти се включва и... Да, нека за награда да кажа, аз ще допълня. Бяхме в Витлеем, в Назарет, Галилейското езеро, в Капернеум, и другите места, където Исус Христос е проповядвал, извършил чудесата в Кана Галилейска. Разбира се, Стария град в Йерусалим, който обиколихме, в Лод, което всъщност се намира гробът на Свети Георги, Елеонската планина, планината Сион, Гециманската градина. Видяхме много-много неща, имахме и много интересни срещи. Тези места далече ли са едно от друго? Как са... Ами, зависи кой какво разбира под далече, защото да. 400 км за Русия са, нали, под Московието, да. Докато при нас е половин България. Не бих казала, че са много далече. Да, имаше много пътуване, но си заслужава. Кети? В Витлеем посетихме и църквата Рождество Христово. Успяхме да се докоснем до мястото, където се е родил Христос. Невероятно изживяване. Пред чудотворната икона на Витлеемската Богородица бяхме. В другата чудотворна икона на Богородица в Ерусалим. Да, храм Успение Богородично. Да, храм Успение Богородично. Съчетана беше тази... То не е екскурзия. Искам да подчертая, че това не беше поклонническо пътуване, което беше свързано с образователна, бих казала, възпитателна цел. И силно впечатление направи и посещението на гроба на Свети Георги. И там от интересните разкази, които ние имахме удоволствие да слушаме от митрополит Антони, че Свети Георги е светец, който е почитан от всички религии. Това много не, така да, уникално наистина, нещо беше. Да, мисля, че много хора го знаят това. Да, малко хора го знаят. И в другите места, но най-труден беше пътя по Голгота. Вия Долороса. Да. Където, но бяхме и на едно уникално място. Наближава скоро Възнесение Господне. Ние бяхме и на това свято място. Там, откъдето Христос се е възнесъл, след като отново се е появил, нали, се явява на своите на ученици. Да, и стената на плача. Ади, ти поправи поклонническо пътуване. Нека все пак да уточним с какво едно пътуване става поклонническо пътуване, а не екскурзия. Само защото на тези места отиваме или не е достатъчно? Не. Това е до вътрешната вяра на хората и на гласата, с която отиват. И още преди самото пътуване това се дискутира в управителния съвет. Също така и негово високо просвещество митрополит Антоний отправи едно писмо всеки да дойде с идеята дали идва на екскурзия или идва на поклонническо пътуване. В самата организация се включиха и студенти от катедрата по теология. Петя Цанева, която е един от главните организатори, е трети курс
при нас в Пловдивския университет изучава богословие. Също имаше и други студенти. Така че идеята на групата беше от самото начало, че това е поклонническо пътуване. Това е място, на което ти отиваш да се поклониш, а не отиваш да разгледаш. Това е разликата. Искаше ми се да го направим това уточнение, но всъщност и част от задачата, част от това пътуване беше и срещата между учители. Ние много пъти сме коментирали колко е важно по принцип учители от различни места от време на време да се срещат заедно. Това е просто необходимо. Но когато тази среща е на такова място, ефектът е двойно по-голям. Ами да, защото по принцип християнството винаги е играло огромна роля за запазване на националната ни идентичност. И това е било през всички векове. И в момента този диалог, който започнахме да водим, българските училища в чужбина, с Българската православна църква като институция е много важна. Защото това е другото нещо, освен езика, което запазва децата ни зад граница и запазва националната им идентичност. Защото вярата е нещо, с което всички се самоопределяме. И всъщност това беше и другото нещо, което е общо между всички тези учители. Не само това, че са учители и че преподават, но и вярата. Интересното е обаче, че домакинът ви беше българското училище Патриарх Кирил, нали правилно? Mm-hmm. Да, Патриарх Кирил в Йерусалим, в Тел-Авив. Да, които не са православни. Не, не са православни. Но те бяха домакин и това беше още по... символично. Аз ще помоля колегите да пуснем кадри. Имаме кадри от срещата в това училище. А ние ще си го коментирам. Ще продължим разговора. Но това действително е забележително. Че са организатори са българското учителство, Българската православна църква в лицето на негово високо преосвещенство митрополит Антоний и българското училище в Йерусалим, в Тел-Авив. Българската църква всъщност изиграва да. Огромна роля в запазването на еврейската общност в България, защото всички ние знаеме, че по това време все още е митрополит Кирил, който е в Пловдив. Той спира влаковете, той прескача оградата и казва, ако те тръгнат и аз тръгвам с тях и съм първият, който ще легне на релсите. Затова е съвсем нормално. И да допълни, да, че да. Да допълним, че с много голямо уважение се отнасяха към нас българите. Посетихме и мемориал, който е Холокоста за памет на спасението на българските евреи. С изключително голямо уважение към нас българите. И забелязахте го, нали? Да. И бяха в мемориала имаше карти, на които са отбелязани колко хиляди са загиналите евреи в различните държави. И гордост беше за нас в България, че не са посочени. Няма как да не се похваля, малко нескромно, че и аз съм била по тези места. За всичките години работа с българите в чужбина, аз за пръв път в Израел попаднах на място, където в нищо, където не чух думата България е длъжна, където чувах само думи на благодарност. Да. Очевидно и вие сте го усетили това. И това прави това поклонническо пътуване, двойно поклонническо всъщност. Не знам, някакси много неща се събират. Да, защото в много случаи, когато пътувам извън България, когато кажеш аз съм от България, в повечето случаи питат къде е, какво е. Но нямаше човек, който да попита къде или какво е България. Всички знаеха и всички казаха, благодарим ви. И това са хора, които са потомци. Да. И това не са... Да. Или хора, които изобщо нямат нищо общо с България. А може би нямат и нищо общо с България, да. Но повечето от тях са запознати с историята и България наистина е държава, която се ползва с уважение. А също така и на повечето проверки, когато кажеш, че си българин, се подхожда по един начин. Когато покажеш чуждестранен паспорт от някъде другаде, проверката става малко по-различна. Там в Израел? Да, защото мерките за сигурност са доста сериозни. И на летище, и преминаване от палестинската към израелската част.
Ние вече виждаме кадри от... Всъщност това е последния ден, нали така? Да. Това е последния ден, това е срещата вече в българското училище в Тел Авив. Петя в момента казва горе-долу същите неща, които успяхме да чуем и в интервюто. Много сърдечна среща. Много подаръци разменени видях. Така, мен ме нямаше с вас, но ти си успяла да предадеш атмосферата. Още веднъж поздравление за операторските ти умения, освен Благодаря. Всички други. Сега ще чуем и Боян Кулов, който е вече почетен председател на Асоциацията на българските училища в чужбина и още е малко атмосфера. Така за... Обясни, че това е... Колеги се успокоява, че не е сам и че заедно може би ще ни е по-лесно да се бориме с всичко. Ваше председателство, ваше високо съвършенство, госпожо директор, много съм щастлив, че съм в Израел. Уникална страна, както всички вие знаете, както говорихме непрекъснато в автобуса, в която е изключително важно да има, както винаги е имало източно-православно присъствие тук, християнско присъствие тук, така да има и българско присъствие все по-силно тук. Вече споменахме и в автобуса, как българският народ е приятел, много близък приятел и с двата народа на тази държава, и с палестинския народ, и с израелски, и с еврейския народ. И просто, ако зависеше само от България, аз мисля, че на всички е ясно, че до сега двата народа щяха да се прегърнат и щяха да бъдат да живеят заедно в една страна. Ако трябва, ще ги приемем всички в България. Всъщност, на Божи гроб е имало присъствие на Българската православна църква, защото имаме писмени сведения през 14 век. В момента всъщност Скопския параклис, който се намира на гърба на Божи гроб, имаме сведения, че е бил български. В момента, за съжаление, Българската православна църква не е представена там. Аз разбрах, че имате идеята това да се промени. Създавате инициативен комитет или не трябваше да го издавам? Ами още не. Добре. Значи не съм го казала, но се надяваме, че мисля, че е редно да има... Всъщност не става дума просто за храм, а става дума за представителство, нали, на църквата. Да, ще го видим. Прекрасната организация, която надмина всички мои очаквания. Благодаря. Час с нея ще започна. Това е именно приветствието, което искам да прочета от името на доктор Владикова, Ирина Владикова, директор на Българското училище Кирил и Методий във Виена, която много искаше да бъде сред нас. Много наши колеги искаха да дойдат с нас, но трябваше да затворим училищата. От Лондон успяхме да доведем по-голямата част, но ще трябва да имаме, нали, да повлечем един хубав крак насам, защото наистина преживяването е уникално. Това, което мога да кажа от създаването на Пуч, ние сме заедно с Боян, много неща сме свършили, две конференции в Мадрид, в Виена, два форума в Чикаго, среща в Будапешта, имали сме и в Лондон среща на българските училища от Ирландия и Великобритания. Какво забравям? Правиш да кажеш, че тя е председател на Асоциацията. Не, но име чета. Казах, че доктор Ирина Владикова е нашата председател. Казах. И така, до учениците, настоятелите, преподавателите, родителите и до всички приятели на Българското училище Патриарх Кирил в Тел Авив, Израел. Скъпи ученици, скъпи радетели на всичко българско, като с труда и с любовта си градите историята и авторитета на Българското училище Патриарх Кирил в град Тел Авив, Израел. Асоциацията на българските училища в чужбина ви поздравява за усилията в приятелски Израел, за да има училище, къща от България, в което вие съхранявате езика и духа на дедите ни. Приятелството често е по-значимо от роднинството. Затова вярваме, че вие сте продължители на добрата традиция на зачитане и взаимно уважение между България и Израел. Бъдете все така посланици на доброто и на българското и продължавайте да милеете за знанието и просвета. Благодарим на всички вас, които се погрижихте в този отдалечен от България край, да срещнете представители на 14 български училища по света, членове на Асоциацията на българските училища в чужбина. Отново доказваме, че сме независими, че независимо в кое кътче на света се намираме, ние сме винаги и ще бъдем едно силно цяло. На входа на нашия парламент е изписан девиза „Съединението прави силата“. Ние всеки ден го доказваме. Доказахме го и днес на тази наша първа среща в Близкия изток на българските училища зад граница.
приятели, благодарим на всички ви за гостоприемството в лицето на вашия директор госпожа Рина Бакалова, която отдава силите си, за да се случат такива чудесни и запомнящи се срещи. На добър час и на вас и на всички нас в юбилейната 10-та годишнина на Буч. Очакват ни още много добри и достойни дела, те първо с удивително. С уважение от името на целия управителен съвет и достойни с уважение от името на целия управителен съвет на БУЧ, доктор Елина Ботева Владикова, председател на Асоциацията на българските училища в чужбина. Две копия. Тук е момента да кажа, че видеоматериал е страшно много. Не можах да... Всъщност, дори този материал няма да може да го догледаме до края, защото гледам, че времето ни притиска. Но от сега казвам, че ще направим филмче, колкото и може би претенциозно да звучи, но все пак един непрофесионален оператор, един непрофесионален монтажист му лице, ще направим едно филмче. Едно професионално филмче. Едно професионално филмче, просто за да остане като памет и като пример, може би, да, за следващите, които ще идват. Рина. Чухме много пъти името на Рина Бакалова. Рина Бакалов. Да. Аз я знам като Рина Бакалова. Нека да чуем и едно интервю с нея и после ще продължим. Казвам се Рина Бакалова. От 90-та година живея в Израел и преди 10 години създадохме Български културен център в Израел. Всъщност аз от 90-та година се занимавам с култура, от 2000-та година и с българско училище, но в началото беше така, без да има организация зад гърба ни. И така беше много сложно, но много борчески подходихме още от 91-та година. 94-та всъщност е първият театър. Всяка година довеждахме театри от България, концерти и поддържахме българската култура в Израел. Докато дойде един прекрасен посланник, Димитър Цанчев, и с него като първи заместник Димитър Филипов, които страшно ни помогнаха да създадем Българския културен център в Израел. Българското училище в Израел има две епохи. Едната беше от 2000-та година до 4-5 години, после имаше едно прекъсване и сега вече от 9 години отново възстановихме в началото, може би 10 години, а като в началото нямаше още асоциацията, намирахме спонсори, мъчихме се каквото може да направиме. Откакто сме членове на асоциацията, почнаха и програми към МОН, с които получаваме някаква субсидия, която много ни помага. И по този начин може много по-лесно да се работи, което е с благодарност и към Министерството на образованието и към организацията, която ни обединява. А какви са вашите впечатления от срещата с членовете на Асоциацията на българските училища в чужбина? Ми бях много притеснена, защото една група от 39 човека, които практически не се познаваме въобще, и съм изключително щастлива от тази среща, защото всъщност общата ни идея, любовта към България, желанието да ограмотяваме децата, живеещи в чужбина с матерния език, е нещо, което ужасно бързо ни обедини. Много бързо намерихме общия език и се разделяме тази вечер като прекрасни приятели и хора, които може си помагаме от тук нататъка и всички проблеми, които имаме. Смятам, че тези срещи са ужасно важни. Вчера конференцията, която направихме в нашето училище, също мисля, че беше много ползотворна. И така, трябва да си помагаме.
хванах си на мисълта, че и трите слушаме и се усмихваме. Просто настроението си се предава. Надявам се да успеем да го предадем и на зрителите. Представям си каква колосална подготовка се изисква. Между другото, в тази част на материала, която няма да видят зрителите, но аз я изгледах, всички сте ужасно благодарни на човек с име Махмуд. Искам да ми разкажете за този човек. Махмуд беше нашият екскурзовод, който организира цялата програма, организира транспорт, нощувки, храна и всичко останало. Той всъщност е палестинец, който е завършил Софийският университет, специалност философия. Женен е за прекрасна българка и, както всички знаем, че откъдето е жената, оттам е и родата, така че той вече е българин. И, да. Нашия ден започваше с другари и другарки. Христос Воскресе. Първо с Христос Воскресе от митрополит Антони, последвано от другари и другарки. Обясняваше всичко на български. Един прекрасен човек, който всъщност това, което го сближава с нас, е любовта му към България. Той всяка година идва със съпругата си в България. Той определя България също като своя собствена родина. В групата имаше и още един такъв случай. За Венци, всички решихме, че се казва Венци, това му е българското име, който беше от Перу и е женен за българка. Той се самоопределяше също като българин. Никъл. И да, те живеят в момента в Англия и след като се пенсионира, той отказва да се върне в Перу, ще се преместят в България. Защото казва, че е българин. Така че това беше общото между всички, всъщност любовта към България. И както Рина каза за културната програма, това е един много сериозен проблем за българите зад граница. Културата е нещо, което наистина много... Аз говоря като човек, който е живял 16 години извън България. Това е нещо, което наистина на всички много ни липсва. Езика, културата, усещането, това да си българин. И да събереш всички тези хора, които живеят много далеч от България, но имат нещо общо и това е точно тази любов към България, е наистина невероятно като усещане. И да го чуеш това в Израел. Прекрасна организация. И Рина, и цялото и семейство беше така ангажирано. Всички толкова сърдечни, толкова мили, ние не почувствахме, че сме в друга страна. Все едно сме си тук, в България. На няколко пъти в... Много мили хора, много искрени хора. На няколко пъти прозвуча и без организация, просто идвайте на гости. Сърдечно им благодарим от името на цялата група с Ади. Благодарим. Многобройните видео, да. Многобройните видеокадри, които ти ми изпрати отново използвам. От поклонническото пътуване. От поклонническото пътуване. Имам предвид от различните места, които сте посетили. Аз чувам там, преди да разбера, че това е Махмуд, чувам един български с лек акцент. Да. Който нещо разказва и после чувам вече разказа на митрополит Антони. Тоест, вие сте имали двама екскурзоводи. Пак използвам ние всъщност бяхме, думата в кавички. Значи бяхме повече от двама екскурзоводи. Повече ли бе? Защото Махмуд обясняваше, него високо преосвещенство митрополит Антони обясняваше, Боян като географ обясняваше, съпругата на Боян като еколог обясняваше, аз като богослов обяснявах, така че всъщност групата имаше много хора, които постоянно обясняваха нещо. Леле. Беше приятно, защото преди да сме посетили съответната църква или пък място, святото място, ние знаехме. Едно е да отидеш съвсем на непознат без знания, а друго е, когато предварително си подготвен и умиление. Всъщност, и нека обич... да покажем... Това е Божи гроб. Това ни е подарък от патриарха на Израел. Имахме срещи с него. Негово божествено блаженство Теофил III. Всъщност това е... Той, на всеки от вас... На всеки от нас подари това. И освен на това се направихме един общ албум. Да, ще покажем. Ще покажем и албума. Но нека да кажа, че вие получихте и свидетелства за... Хаджийство. За хаджийство, да. Официално ли беше връчено?
официално ви беше връчено. Това също беше на тази среща в училището, част от която показахме. Да. И негово високо просвещенство митрополит Антоний връчи на всички нас сертификатите. Освен това, имате си сертификат и от разходката по Галилейското езеро. Уникално пътешествие беше. Най-вълнуващият момент, когато извадиха българското знаме, прозвуча българският хим и всички се просълзихме от умиление. Не дей, няма да плачем. Не. Искам да покажа и това, това кой го... Това ни го дадоха също от срещата с негово блаженство. Блаженство. Защото аз видях от материала, че такова подарихте патриарха. От патриарха. Такава обща снимка подарихте и в училището или беше друга? Да, същата снимка подарихме за спомени в българското училище. А това е патриарха на Израел. Някой може да се каже, какво толкова, нали се радват като малки деца на грамоти, на картинки, обаче това е му някакъв материализиран спомен. Аз предполагам, че в момента, в който си ги разглеждате и се връща емоцията. Да. Ние също така имахме и среща с севастийският епископ Теодосий, който специално дойде в Витлеем в хотела, за да приветства българската група. Той е дългогодишен приятел на България. Много често идва тук. Така че и това беше много интересно всъщност за нас да чуеме неговата гледна точка за ситуацията, която е в момента на християните в Близкия изток. Обаче и още нещо уникално се случи, а именно кръщение. Ритуала на светото Таинство, кръщение в река Йордан. Това беше ли планирано в програмата или на място го решихте? След като се реши, че ще имаме посещение до река Йордан, на мястото, където е кръстен Господ Исус Христос, всъщност беше зададен въпроса евентуално, ако някой не е кръстен и би желал да бъде кръстен. И всъщност двама от участниците в поклонническото пътуване, Ели и Пламен, бяха... И те са в центъра, всъщност. Да, тук виждаме... Това е самото малко... таинство кръщение, да. Но то започва, къде започва? Това не е още... Преди реката. Това къде е? Това е от място. Страни... Всъщност, място, което е направено специално за това. Специално, да. И това е митрополит Антоний, това са двамата кръщелници отзад, заедно с кръстниците. Но само, защото гледам, че са много хора, ли това другите всички вече сме. Всички сме облечени там в специални роби. Ама всички и така сте с роби, не са само кръщелници. Не, всички сме с роби. Всички сме с роби и така се потопихме в река Йордан. И след всъщност това предполагам, че е същото таинство, което се извършва и в църквата. Да. Само, таинството е едно и също. Угу. Разликата идва вече след като бъде прочетени съответните... Първата част от казвай самото... Казвай ги ти, за да не греша аз. Да. Първата част от самото таинство е извършено горе на тази платформа. А в последствие слязохме долу до реката, където самото таинство беше довършено и бяха потопени. Еми, нека да го видим. Колеги, ако има възможност да дигна малко звука, за да... Слагам реката си върху ръбът и пламен и да видите си Елия, които са си удостоили да прибегнат към светото име и да се западат под заслон на кръста си. Отстрани от тях старата оная забуда, изпълни ги с вяра надежда към тебе. Та да познаеш, че истинният си Бог истинен, единородният твой син Господ. И след като бяха потопени в водите на река Йордан, се върнах на горе, където бяха и миропомазани, което е последната част от таинството. Ние ще видим сега, аз искам да видим и самата част. Колеги, ако има възможност да спрем за момент видеото и после само последната част, там където се потапят в река Йордан, да го видим и това. И освен това имаме отново благодарение на теб, имаме
И ето това вече е момента. Това са двамата кръщелници. Уникално е, наистина е. Настръхващо е. Амин и Сина, амин и Светия Дух Хостенеш. Идвай насам. Амин, амин, амин. Кръщава се Божията рабиня Елия. Смело. Той има стъкала. Нищо, да, внимателно. Отивай там и направо. Опа. Кръщава се Божията рабиня Елия в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Браво. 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 Благодаря ти, че записа и интервю с Елия. Моля зрителите да я извинят за това, че много в интервюто или че колко много е притеснена. Очевидно, много беше притеснена да говори пред камера, защото тя е притеснителна. Но и тази емоция е очевидно. В смисъл, тя в момента, в който започна да говори за кръщенето, започна да трепери гласа, ти я спираш няколко пъти и повтаряш. Просто самото това издава какво огромно нещо се е случило. Нека да чуем и Елия. Много се радвам, че имах възможността да направя това поклонническо пътуване до Израел. За мен това е една сбъдната мечта. Кръстиха ме в митрополит Антоний в река Йордан. За мен това е просто... Не вярвах, че някога може да ми се случи. Много съм развълнувана, много впечатления имам. Просто още ми трябва малко време да осъзная по какви свети места минахме и какви свети неща и видяхме тук. Много се радвам, че тук на тези свети земи събрахме толкова хора с едни идеи за българското образование, за българската вяра. Всичко това ни обедини. Всички мислехме по един и същи начин, че точно на тези свети места ние се почувствахме обединени като нация с силно национално самочувствие. На разходката в Галилейското езеро на корабчето издигнаха българския флаг. Всички пяхме националния химн и аз винаги, когато чуя нашия химн, се наслазявам, плача, много се вълнувам и обаче се гордея, че съм българка. И ние. Действително има много неща за показване. Тук искам да благодаря и на нашата обща приятелка Мира Енишевская, основателя на Българското училище Кирил и Методий в Пекин, Китай, която също е била гост на Облаче Лебяло, за това, че влезе в ролята на репортер и записахте заедно с нея тези интервюта. Много пъти споменахме името на негово преосвещенство, митрополит Антони, високо преосвещенство. Аз трябва да изкарам дядо теология, Антони. За дядо да може Антони ли само ли? Може само дядо Антони. Добре. Дядо Антони също може. Действително, човек трябва да, така правилно да ги знае тези неща. Не веднъж споменахме името му в това предаване. Искам обаче да акцентираме за неговата роля не само в това поклонническо пътуване, а въобще за всичките тези вече няколко години, които ни обединяват. Ами, всъщност, винаги съм казвала, че църквата и училищата трябва да работят заедно като институции, защото те са носители на идентичността ни като българи зад граница най-вече, както и в самата България. И всъщност с негово високо просвещенство започнахме да работиме преди доста години. Това не беше първата среща, която беше в Рим. Ние имахме среща след това и с негово светейшество, българският патриарх.
на която също така присъства и негово високо просвещенство митрополит Антони. И някакси той стана отговорник за всички български училища зад граница, като свръзката ни с Българската православна църква като институция. Аз не зная дали това е приемливо да се произнася, когато се говори за висш духовник, но гледам отново, гледам тези видеа, той е приятел. Той е приятел. Смисъл, аз гледам как общувате, как общувахте там. Виждала съм как общуват учителите с него и в Рилския манастир, Троянския манастир преди две години, като бяхме. Той действително е достъпен. Миналата година на Бачковският манастир пак бяхме заедно. Това помага ли? Това... Много помага. Това е ролята на един духовник. Той трябва да е достъпен. Той трябва да бъде такъв. Ролята на духовника е да обгрижва паството си, а ние сме паството. Защото църквата сме всички ние, тези, които сме кръстени в името на, на Христа. Светата Тройца. Да. И няма разделение между миряни и клири, не би трябвало да има, защото всички ние, църквата ни е съборност. И той олицетворява точно тази съборност. Аз ти благодаря за това, че успя да запишеш и интервю с него, защото има негови изказвания на различни места по време на всичките тези дни от поклонническото ви пътуване, но като че ли действително така мисълта е концентрирана за всичко това, за което говорим целият този един час, и за едността на църквата и училището, и за ролята както на просвещението, така и на вярата, за запазването. Цялата образователна система в България започва от килийните училища. И то най-вече благодарение на свети цар Борис Михаил, който приема учениците и прави скрипториумите. Оттам тръгва и българската просвета. Всъщност първо започват килийните училища, а след това, вече имаме светските. Мисълта ми е, че като че ли цялата тази идея, за която говорим, нали, той успя да я концентрира вече в това интервю, което ти направи с него и което много държа да чуем. Пътуването до Светите земи всякога е изпълнено с много духовна радост, с много молитвени очаквания, защото да се докоснеш до местата, където Спасителят Господ Исус Христос лично пребивавал, е една голяма благодат и най-вече духовен заряд за всеки един християнин. Докосването до всички тези светини, които са били свързани с обществената проповед на Исус Христос, е една голяма, велика Божия милост към всички нас. Надявам се, че всички ние, които можахме да се удостоим с тази духовна радост, сме богато и все щедро по-благодатение, чрез благодатите дарове на Светия Дух и духовно заредение за нови дела в името на Бога. Бог е благословил тази земя с именно своето присъствие. Бог е оставил тази земя да бъде един духовен стожер на всички вярващи по цял свят. Светиите, които църквата почита, са именно това духовно наследство, което всички ние получаваме през вековете, та да може да бъдем още повече утвърдени във вярата. Затова и смятам, че нашето пътуване до посветите земи е едно добро начало, един благослов на всички онези, които се трудят надлъж и нашир, отблизо и далеч, та да сеят семената на просветата и на познанието, не само за света, не само за България, не само за нашата мила страна, но и за Творецът на всичко Бога. Така че това е една голяма духовна полза за всички, които имаха тази възможност. И се надявам, че това ще се превърне в една много добра традиция и сътрудничество между двата основни стълба зад граница, църквата и българските училища, защото именно всички ние се грижим и духовно, и културно, и всячески да съхраним националната идентичност и националното самосъзнание на подрастващата младеж, която вече дори второ поколение живее далече от бащата си стряха. Каква смятате, че е ролята на Българската православна църква в запазването на националната идентичност на децата зад граница?
Смятам, че работата на Българската православна църква е основна водеща трябва да бъде, защото църквата, Българската православна църква съчетава в себе си и вярата, и традициите, и обичаите. Така самата тя подхранва националното самосъзнание. Виждаме всички нови празници, които са свързани с красивите обичаи, покрай рождественските празници, покрай Богоявления, на Гергьов ден, на Лазаров ден, на Цветница и много други големи християнски празници. Наред с честването богослужебно има и много хубави традиции, много хубави обичаи, които се предават от поколение на поколение чрез църквата и в нейната ритуалност. Така че смятам, че църквата като институция е наистина хранителка на съзнанието и тя е един духовен мост към нашата родина, защото нашите сънародници живеят далеч, но пък храма ги принася и духовно, и молитвено в нашата родина, където сме израсли, където сме свикнали с камбанния звън на индуистския ни храм, където сме приели Светото кръщение, където нашите деди са духовно отрасли. Така че мястото все повече и повече на Българската православна църква, особено зад граница, се засилва нейната роля също. А това пък е и най-голяма висока отговорност към всички нас, които трябва да бъдем разпоредници на Божиите тайни тук на земята, овластени чрез благодата на Светия Дух в Тайнство Свещенство. Прекрасно. Много ти благодаря. Действително. И аз за първ път слушам. Но така се формират нравствените ценности у учениците. Съвместно на работата на училището и църквата. Митрополит Антоний беше един духовен наш... Той си е наш духовен учител. И сърдечно му благодарим. И дай Боже винаги да бъде така съпричастен с нас, за да успяваме. Само когато имаш опората, аз не е времето, тя хубаво каза Арина Бакалова, че трудно е преди да се създаде асоциацията. Аз съм от най-първите радетели на тази идея за да подпомагаме българите, които живеят в чужбина. Тя е от 90-та година. Аз също по това време имахме първите стъпки, когато обучавахме ученици от Молдавска твърдица в българската твърдица. И когато обаче сме в асоциацията, тогава е вече и друго. Съвместните мероприятия, обсъжданията, подкрепата и сега пък и с подкрепата на църквата в лицето на митрополит Антоний, това вещае големи успехи и бъдеще прекрасно. Разбира се. Всъщност, днешното издание е поредното издание на Облачеле Бяло в навечерието на 10-годишнината на Асоциацията на българските училища в чужбина. Един голям юбилей, защото действително има с какво да се похвалим. Колкото и в случая вече не говоря като водещ, говоря като член на асоциацията и всички съосновател. Сме. Да. Колко ние тъжно, че случва се бавно, не става това, не става това. Обаче като погледнеш 10 години назад, откъде сме тръгнали. Много е постигнато. Искам да кажа, ние винаги се бориме за нещо, за още нещо. Но ако наистина погледнем победите, които асоциацията има през годините, наистина са много и съществени. Така че има за какво да си говорим това на вечерие. И всъщност какво се планира като член на управителния съвет? Тази година конференцията ще се проведе на 26-ти в София. Юли. На 27 и 28 ще е в семинарът, ще е в Рилският манастир. И да допълни и още нещо за първи път тази година, т.е. от октомври миналата година,
в Министерството на образованието имаме вече дирекция, която да отговаря за българите в чужбина. И това си е победа, като да, се замислиш. Директор, това е една победа. Никой никога няма да признае, че под натиска на асоциацията е направено. Да, но в началото, когато училищата, защото те съществуваха много преди тази дирекция, много преди този отдел, те съществуваха зад граница. Да. И благодарение на тези учители всъщност стана възможно да има такава дирекция. И в началото си имаше само една Руми Тошкова, на която всички лично аз благодарим. Аз лично благодаря. Просто в отдел средно образование, която покрай всичкото цялото останалото средно образование се занимаваше и с трите държавни в чужбина, и покрай тях с всякакви снежини, мечеви, Ирини, Владикови, които идваха, нещо искаха. Но тя не знаеше какво да ни прави. Ирина го подчерта, Ирина Бакалова, за финансирането. Да. Има в две направления. По 334-то постановление на Министерски съвет и по програмата за роден език и култура, училищата в зад граница получават вече финансова подкрепа, докато преди самието тя е също показа, нямаше, че е било много трудно. Вече... Докато сега държавна политика има и за тези училища, за тези деца, които са далече от родния дом в България. И едно от нещата, които всъщност в момента асоциацията пробва да спечели тази битка, е българският език да бъде въведен като маторитарен в европейските държави. Да. Другото, което и е много лесно осъществимо, е българските деца зад граница да могат да държат матури по страните, в които са предметите, които се изучават в българското училище, което ги прави равнопоставени на с българските деца, за да могат да кандидатстват в висшите учебни заведения. Защото всяка година при нас в Пловдивския университет аз се сблъсквам с този феномен, с оправяне на документи на деца, завършили зад граница. И също така и аз получавам писма с въпроси как може да кандидатствам в български вуз и оказа се, че не може, защото няма оценка, от матура. Оценка от матура и трябва да пропусне една година. Да. Така че има още за какво да се борим. За тези неща ще говорим и в юбилейното предаване, надявам се, което ще направим в дните около конференцията. Сега имаме минутки за даже не за финални думи в предаването, а по-скоро за послание, свързано с българското учителство по светите места. Сърдечно благодаря на всички, онези, които създадоха тази асоциация и най-вече на родителите за това поклонническо пътуване и посещението на Българския културен център, Българското училище в Тел-Авив. Сърдечно благодаря и желая с Божията воля и помощ се напред и напред да вървим асоциацията. По Божията милост аз бих искала да кажа това да се превърне в ежегодно пътуване, за да наистина, за да имат възможност българските учители зад граница, не само ние, но повечето от тях да отидат и да се поклонят по светите места. Аз също имам това желание и дай Боже да стане. Както видяхме, Рина е готова. Няколко пъти ни покани. Така че и мисля, че готови, не е невъзможно. Аз мисля, че не е невъзможно, а е нужно и е важно. Аз ви благодаря за това, че ни направихте съпричастни с разказите си, с снимките, с видеоматериалите, които направихте. Още веднъж обещаваме на себе си и на зрителите и най-вече на нашите съмишленици, че целият този материал ще се опитаме да го оформим в нещо като филмче. И разбира се, Облачили бяло ще продължи да следи какво се случва по пътищата и кръстопътища български, за да открива все повече неща, които ни правят еднакви, а не различни. Останете с карта.